Здравейте отново! Върви ни да си говорим за музика, което е прекрасно. В следващите минути Милена Славова организира фестивал за млади музиканти. Това е дошла да ни съобщи тя. Добре дошла! Здравей! Благодаря за поканата. Силата на рока се казва фестивала, нали така? Да. За четвърта поредна година тук е и Васко Громков, който е съорганизатор. Добре дошъл и на теб. Привет! Да, съорганизатор. Докато Милена е продуцент. Тя е продуцент и организатор, ти си съорганизатор. Да. Добре, ще си говорим на ти. Голям плакат сте ни донесли. Нашите зрители сега ще могат да го видят. Аз ще го покажа, за да стане по-лесно. А вие казвайте за четвърта поредна година колко млади и талантливи музиканти има. Не само в България. Оказва се, че са доста, между другото. За момента сме само с български банди. Идеята е, понеже върви доста успешно, да се разширим и да поканим и гости вече от съседните страни. Миналата година имахме македонска група в афиша. По неофициални данни в София в момента има над 200-220 демо рок групи. Това са млади хора, които музицират, средно изнасят по един концерт на 2 месеца, за съжаление, през приятели, но ги има и са тук. Много от тях са в нашия плакат. И важното, че са творци. Това е, което нас не интересува. Рекорден брой участници имаме тази година, 32. При подадени заявки някъде около 40-45. Не ми се мисли за до година, ако има 5-то юбилейно издание на фестивал, сигурно ще бъдат над 50 участниците. Колкото познаваме Милена, най-вероятно ще има. Идеята да има. Просто искам да кажа, че желащите са много да участват, но все пак ние гледаме да има и ниво, което да отговаря на професионалното и затова сме се спрели на тези. Най-хубавото е, че има групи от цялата страна и особено впечатление тази година прави Пловдивската школа. Цели 9 групи са се записали за участие от Пловдив. Явно в Пловдив се работи много като добре. Столица на културата. Едни от победителите преди време бяха от Пловдив. Да, точно така. Даун Архил. Всъщност там има един човек, един белокос рокер, стар. Той е бащата на Тони Арнаудов, който върши страхотна работа в Пловдив с тези млади хора, с тези музиканти. Да. Феноменален човек. От него идват всичките тези 9 групи. Той ги открива, ги продуцира, им помага и той де-факто се свърза с нас. И сега мисля, че тази година още една група има от неговите, или не? Повече са дори, да. Ти как ще подкрепиш младите хора, които се явят? Ти ще пееш ли там? Ще могат ли твоите фенове да чуят нещо? Не, аз няма да пея. Аз правя цялата организация от това да се състои това събитие. Това беше моя идея стара, но дълги години нямаше как да го осъществя, но с него в тандем така доста добре работиме. И намерихме подходящото място. В Маймонарника ще бъде този фестивал, което е супер, защото е голямо и ще има възможност да влезат повече хора и да свират така на открито, на тиферич, както се казва. Рок-н-рола с тиферича много си върви. Всъщност ти имаш участие, ти си водеща. Водеща сме заедно и си член на журито. Разбира се. Член на журито си също така. Има и жури, има конкурсна част. Да, има, защото имаме награди, значи първа, втора и трета награда и награда на публиката. Тази година допълваме и още няколко награди. Аз, между другото, родих още подаръци, което е супер. Първа, втора награда и награда на публиката са запис в професионално студио, продуциране на парче на сингъл. И това е точно от което младите банди се нуждаят. Имаме подарък китара, която Васко и я видял, ти знаеш модела всъщност, аз само знам. Да, знам го визуално, да. Модела. Имаме и микрофони, 2 микрофона, имаме и други неща, които вчера съм ги уредила. В последствие им слагаме и бонус награди, като участие в някой клуб им се урежда и за да могат колкото може повече от тези участници да получат по нещо. За съжаление, само извинявам се, че те прекъсвам. За съжаление, понеже не ни подкрепят държавата все още по никакъв повод, всичко се гради на приятелски контакти, които ни помагат. И много им благодаря на всички, които откликнаха, защото е много трудно да правиш фестивал без пари. Ето група Мастило, например, се включиха тази година, които поемат записа на първото място, поемат групата, която ще спечели с пълно продуциране и осъществяване на сингъл издаването. Тези хора всичките за хоби ли свирят, полупрофесионално ли се занимават? Те са ученици Повечето са ученици. Повечето са ученици и искат да се занимават професионално. Има и някои вече, така да се каже, по утвърдени групи. Значи победителите ни от миналата година, група Кръш от София, те вече са доста популярни и свирят често в софийските клубове. От Враца пристигат Басейн, които свирят рок-джаз, доста по-различно от останалите по-твърди групи, които пристигат. От Монтана са Лопатарка, имаме участници от Вършец, от Русе, от Варна, от Бургас. Много е готино и радвам се.
това, че ги стимулираме и те правят музика и дори някои казват, айде чакаме го този фестивал цяла година. Направили песента и чакат да дойде. Те го чакат, обаче. А забелязвате ли вие някакси, че се променя съотношението в така, особено сред младите хора, на музиката, която се слуша? Като че ли този жанр, който беше много популярен, за който и преди малко Кристина Димитрова каза, че парите били в чалгата и затова се слушала масово чалга и масово се излъчва. А рок-музиката като че ли сериозно набира така повече фенове? Доста мъчително. Ще ви дам само един пример. Винаги го давам със Сърбия. В Сърбия сърбите имат страхотна рок сцена, са издали детска книжка с картинки как се става рок-музикант. Тя се разпространява безплатно в училищата и се подарява. Там има картинки и описано всичко. Контакт с менеджер, с продуцент, как се осъществява демозапис, как се изпраща той, първи уроци по китара, барабани и така нататък. Не виждам проблем в България това да не се случи също. Рока е вечен. Искам да кажа, че миналогодишната банда Кръш. И Downer Kill от Пловдив, преди 2 години. Просто те са абсолютни, те са завършени професионалисти. Казвам го с 100%. Значи те репетират, изграждат се като музиканти някъде, където никой не знае за това. И следващия момент идват и ти скъсват главата, защото са наистина абсолютно 100% професионалисти. Няма тук хора, нали, по демото ги разбираме още. Сега има някои, които наживо още им трябва да работят, но това са хора, които имат много голям потенциал. Това ли така да ти да се захващаш с всичко това и да го правиш вече 4 години? Ами, идеята е да помагаме, да ги откриваме, да им помагаме и в същото време, нали, като им създадем и контакти и някакъв пиар и тези хора да получат това, което, например, аз на времето не съм го получавал от никъде, никой не ми е помагал. А пък си спомням, че на времето с Рок Трио Милена, още преди ревю, печелихме 2 пъти един комсомолски конкурс за такава авторска песен и бяхме супер щастливи. Никой нищо не ни е подарял, съответно тогава нямаше подаръци и записи такива още, не може и да си представиш, че някой ще те покани. Но факта, че ти си спечелил там и хора са гласували за тебе, нали, това много ти дава крила и се активираш да правиш повече песни. И за мен това е най-важното. И след като, нали, подаваме ръка с каквото можем, мисля, че е нещо да стъпят върху някаква стълба и да продължат напред. Така си представяме. По-лесно ли е сега, когато има така привидно поне свобода, отколкото на консумовските фестивали едно време? Питам те, защото вчера беше 9 септември и много хора противоречиво го тълкуват. Значи на времето беше много трудно. Сега е по-лесно, защото имат и апаратура. Ти с твоя имидж тогава. Да, звучат сега точно както искат. Нали? Докато при нас на времето имахме този тип проблеми, които ни дърпаха много назад. Докато сега просто когато някой ти даде сцена, даде ти пиар, даде ти достъп до хубаво място с много публика, някакси нещата стават по-бързо. Ето виждате медиите какво правят с талантите, които, нали, да не казвам кои предавания, но дадат го няколко пъти по телевизията и когато има таланта и става човек, изведнъж всички го знаят. А иначе преди минаваха години, докато те научат. Всъщност мисията на Силата на рока е дори 10% от тези групи да продължат напред. Ясно е, че не всички ще продължат. И 5 да продължат. Так. Това е изпълнена мисия. Да, точно така. Тоест, къде могат да ви видят хората? 13 и 14 септември. Това означава събота и неделя. Събота и неделя в Маймунарника от 5 часа започваме. Борисовата градина. И доколко продължавате? До 11 и двете вечери. До 11. Има вечерен час. Да, заради шума. Дори по-рано, предполагам аз, като учениците, може би ще ги пуснем още в по-ранните часове, за да се приберат всичко да е точно. И това е. Ще бъде купон. Много ви благодаря. Да поканим всички, които са фенове на рока, на фестивала Силата на рока, 13 и 14 септември. Вход свободен. И това е много важно. Вход свободен. Да. Добре. Сега какво, колеги? Правим кратка пауза за реклама.